Здравейте на всички! Заглавието на днешния урок е Заман Зарфлера. Продължаваме с наречията в турски. Заман. Зарфлера. Наречия за време. Както винаги започваме първо с думичките. Дюн. Вчера. Дюн. Бугюн. Бугюн. Днес. Бугюн. Ярен. Ярен. Утре. Утре. Ярен. Пазартеси. Пазартеси. Понеделник. Пазартеси. Или джума. Джума. Петък. Гюндюз вакти. Гюндюз вакти. През деня. Гюндюз вакти. Акшам. Акшам. Вечер. Вечерта. Сабах. Сабах. Сутрин. Сутрин. Сабах. Шимди. Шимди. Сега. Şimdi. Sonra. Sonra. Posle. Erken. Rano. Erken. Geç. Kısno. Geç. И последния пример. Önce. Önce или eskiden. Önce. Eskiden. Това означава преди. Нека да ги повторим. Dün, bugün, yarın, pazartesi, cuma, gündüz vakti, akşam, sabah, şimdi, sonra, erken, geç, önce, eskiden. И както вече е ясно, наречията, в наречията за време, заман зарфлера, отговаряме, питаме с въпроса по-точно, не заман. Не заман означава кога. И тук са примерите кога. Вчера, днес, утре, понеделник, петък, късно, рано, после, сега. Или незаман, дюн, бугюн, ярен. И ще съставим изречения с тези примерчета, които съм дала. Започваме с първото изречение. Дюн хава рузгарлида. Дюн хава рузгарлида. Означава, вчера времето беше ветровито.
Dün hava rüzgarlıydı. Ne zaman? Dün. Kuga beşi vetruvitu. Včera beşi vetruvitu. Dün. Bugün hava çok kötü. Bugün hava çok kötü. Означава, днес времето е много лошо. Днес времето е много лошо. Бугин хава чок кюту. Не заман хава кюту, чок кюту. Бугин. Ярин кар яабилир. Yarın kar yağabilir. Означава, утре може да вали сняг. Утре може да вали сняг. Yarın kar yağabilir. Ne zaman kar yağabilir? Yarın. Следващия пример. Пазартеси дишче гидиджа. Пазартеси дишче гидиджа им. Пазартеси дишче гидиджа им. Понеделник ще ходя на заболекар. Pazartesi. Ne zaman gideceksin? Dişçiye. Pazartesi gideceğim dişçiye. Sledviçe primer. Bu işi gündüz vakti halledeceğim. Bu işi gündüz vakti halledeceğim. Bu işi gündüz vakti halledeceğim. Тази работа ще свърша през деня. Halletmek. Ще свърша нещо. Ще свърша през деня. Тази работа ще свърша през деня. Кога? През деня. Не заман? Гюндюз вакти. Продължаваме с следващия пример. Акшам геч ятюрм. Акшам геч ятюрм. Не заман? Акшам. А това в превод означава вечер. Лягам късно. Ще го запиша тук. Вечер. Лягам късно. Следващия пример. Сабах аркан калкюрум. Сабах аркан калкюрум. Не заман. Сабах. Кога ставам рано? Сутрин ставам рано. Сутрин ставам рано. Сутрин. И последното изречение. Шимди и шимваш. Шимди İşim var. Ne zaman işim var? Şimdi. И това в превод означава сега имам работа. Сега имам работа.
Сега имам работа. Кога имам работа? Сега имам работа. И с това изречение приключихме наречията за време в турски език. В следващия урок продължаваме отново с тях, за да бъдете информирани, да получавате известия за нови видеоклипове. Не забравяйте да се абонирате за моя канал, да споделите, да харесвате видеята. До скоро!